вечер милидица, утносим баргорский рекет. Уставите свой тип бухгалки при мама и тату, тропните по едно 15-годишну мляку дъмпъл. И слушайте приказката, която сте ви разкажи Педя човек, голям борец, за кумчо вълчо, за кума лиса, за заю баю и баба меца, шепа на бореца. Вървял в Балкан, иде кумчо вълчо, с бухалка в ръката му бифо. Потърсел хубавата кума лиса, шепката на публичния дом. Че месец вече неке да не паща, в кокошката с пломбирания дзър. А баба меца, шефа на бореца, останала е тя без мес. Както си вървял на среща гледа, с Макаров пистолет и автомат, застанал важно заебайо штатния горски пазач. Че месец вече вълчо му не плаща, в голяма селка морков и домат. А зайчетата малки сивобели умират къщите облак. Ей, картофи! Картофи! Вървял Балкана, нейде кумчо вълчо, с бухалка в ръката му бифо. Потърсел хубавата кума лиса, шепката на публичния дом. Че месец вече реке да не баща, кокошката с пломбирания дзър. А баба меца, шефа на бореца,